Господин Кресмир Балуков, заповядайте за коментар. Честито на Стара Загора. Ние дойдохме да спечелим 3 точки, загубихме 3. Но точно в този момент след такава загуба трябва да сме много позитивни и да все пак остават 2 мача. Трябва да отморим, да се възстановим и да си търсим шанса в следващите 2 мача, които са вкъщи Лудогорец, след това с ЦСКА. Знаем, че всеки матч и всяка точка е важна. Днеска се опитахме, за жалост развитието на матча се получиха 2 контузии, които не бяха в нашите сметки. Преди матча един от средата на терена, Паскал Борел и Антон Недялков, 2 футболисти фактически, нямаше как да използвам, се контузиха. И по тая причина, след излизането на Кристиан Малинов, ние трябваше да правим рокади вътре в отбора. Цялата схема и цялата концепция, която искахме да осъществим, тотално така излезе от линия след контузията и на Илия Миланов. Много неща, които ни объркаха малко плановите, но мисля, че опитахме се да играем офанзивен, динамичен футбол, да пресираме по целия терен. Доста пъти се получи и след тези 2 смени, разбира се, опитният отбор на Стара Загора се изчака моментите и ни излага. Това е. Благодарим, господин Балуков. Заповядайте за въпроси, колеги, ако имате. Господин Балуков, 24 часа. Точно по повод на тези принудителни смени, какво ви е впечатлението? Друг матч ли беше това, защото пък имаш само 2 жълти картона? По един на 2 отбора. А не, мисля, че имаш и повече картони, но това не е важно. Аз не коментирам съдиите, нямаме намерение да го правя. Матчът беше здрав. Беше доста здрав и в такива единоборства се получават контузии. За жалост контузиите бяха на наша страна, което ни затрудни в реализацията на концепцията, която имахме. Мисля, че докато бяхме с този състав, който започнахме, държахме инициативата, държахме ритъма на игра и имахме доста повече положение от отбора на Бероя. И второто по време беше малко по-различно, но въпреки това и диктувахме нещата на терена, Бероя правиха голове, пък ние изпускахме. Когато изпускаш, трудно мога да печелиш точки. Матей Бонев. Защо дълго време не сменяхте или е била близо 5 точки да не видяме, че се мене, че симулира. Не, глупости, абсолютно. Близо 5 минути ли, господи? Куцукаше, защото ни трябваше да се убедим със сигурност, че той не може да продължи да играе. След като се убедихме, трябваше и веднага да извикаме човека, докато дойде, се губят минути. Така че това беше втора принудителна смяна. От тая ситуация, че сме го сменили малко по-късно, не е станало нищо. Така че не мисля, че е имал някакъв проблем. Просто трябваше да изчакаме, да видим. Той беше за нас в тая концепция, която искаме да играем, беше изключително важно. За това, защото доста от вашите футболисти лежаха доста излишно за професионалисти, пряко вредваше по 2, по 3. Ема чакайте, така се развиха нещата. Моите футболисти никога не лежат по земята и рядко влизат доктор, ако сте забелязвали. Аз много рядко давам на възможност на медицинско лице, ако не в ситуация да влизат вътре. Просто днеска беше здрав матча и виждате, че тези 2 футболисти, Кристиан Малинов, Миланов, те излязаха. Значи са контузени. Те, ако не са контузени, ще останат да играят. Така че не слагайте, не насочвайте нещата на там, където не са. Нека да се анализираме спортнически неща, така както трябва. Чавдар Златев. Господин Балуков, според вас, на ли са вече картите в Лига Европа и какви са шансовете са обратни на Netflix, на Бероя и според вас, доколко ЦСКА и Лудогорец ще вземат лиценз изобщо или това, което се говори в Лудогорец? Нито и най-малко ме изобщо не обръща внимание на какво се говори и какво се пише по пресата. Нас не интересуват само...
Сега с тая загуба, разбира се, изравниха силите още. Станахме всички с 51 точки, 3 отбора. ЦСКА е 3 точки зад нас. До края всичко е възможно. Всеки матч е важен за всички, така че и следващите два матча за нас са изключително важни, да дадем всичко от себе си. Според вас ще играе ферплей шампионът? Надявам се да играе ферплей и това си е въпрос, който смятам, че не е от така важно значение, защото всеки един отбор иска да побеждава нищо, че е станал шампион. Разбира се, сигурно няма да бъде тая мотивация, която ако им трябват точки, но те са много здрав, много стабилен и много добър отбор, така че нас ни чака следващата седмица един изключително здрав матч. Добре. Господин Балъков, ще продължавате ли да използвате млади футболисти от вашата академия и смятате ли, че това бъде не сам Литекс, но и българските клубове? Аз винаги съм казвал, без чужденци не можем, но трябва да се интегрират повече млади футболисти. Литекс е един от клубовете, които го прави години наред. Не съм го интегрирал аз. Тая концепция, това си е концепция на клуба и виждате колко млади футболисти има при нас. Така че и за бъде ще бъде така. Други въпроси, колеги? Ако нямате, благодаря ви, след малко ще дойде Петър Хъпчев. Благодаря.